Господи, слава да бъде на името Ти. Благодарим Ти, Господи, за днешния ден. Аз вярвам, че макар и невидим, Ти присъстващи на венчавката на Александър Ян, така както присъстващи в Кана Галилейска. Когато пастирът се молеше, Господи, аз усетих Твоето присъствие и Твоето помазание. И сега те моля отново да ги изпълниш и да ги благословиш. Господи, Ани е сънувала някакъв сън, че трябва да се отрича Александър от наследствена обремененост. Ние всички имаме нужда да се отричаме от наследствената обремененост. И затова те молиме, Господи, след като се отречеме, да очистиш Александър от всякаква наследствена обремененост от деди, баби до десета рода. Алелуя! Да го освободиш от дух на чародейство, от дух на магиосничество, от дух на убийство, от дух на самоубийство и други бесове, които може да атакува това младо семейство. Бронирай го това семейство, Господи! И ако има зложелатели между нас, мамри ги, Господи! Ако има зложелатели в живота им на това младо семейство, Господи, изобличи ги, разкрий ги и докарай ги до покаяние. А Ани и Александър изобилно благослови със съвършен мир и съвършено здраве. Господи, аз вярвам, че това, което получих от небето, че което от сърце изповяда и се отрече от наследствена обремененост, до трета и четвърта рода ще бъде изцелен от всяка болест, от всяка немощ и от всяко проклятие. И сме свидетели вече на такива хора. Но ти имаш едно условие, всеки да се помири с брат си. И ние молиме, брат Александър, ако има брат, приятел, братовчет, Чичо, Вуйчо, с който не му е простил, той да му е нанесъл обида, да го е наранил, помогни му и дай му сили да му прости, защото ти ме предупреди и аз вярвам, че това е твоя глас. Ако мене гониха, и вас ще гонят. Ако мене оплюха, и вас ще оплюват. Ако мене убиваха, и вас ще убият. Защото не познаха нито отца, нито мене. Моля те, ако срещу това семейство и срещу Александър са насочени някакви стрели, ние те молиме тези стрели да ги пречупиш и да ги направиш нищожни. Също те молиме, Господи, ето брат Патриков е намерил хода на жилището за лято с някаква мазнина, с някаква марсотия, явно там някой нечестивец или нечестива жена заливат домовете. Господи, наричанията им, прокобите им, клетвите им да се върнат на главите им. А техните магиосничества и техните клетви направи нищожни. И сега всички ние заедно желаем да сключим мир с Небесното Царство. Амин. И затова идваме при Тебе, Господи, без всякаква претенция. Алилуя. Признаваме, че сме грешници. Признаваме, че заслужаваме наказания и смърт. Но Ти дойде и умра вместо нас. И това идваме при Теб и Те молиме всички заедно. Господи Исусе Христе! Господи Исусе Христе! Молиме Те да ни простиш! Молиме да ни простиш! Всеки грях, неправда и беззаконие! Всеки грях, неправда и беззаконие! Които извършихме! Които извършихме! Съзнателно или несъзнателно! Съзнателно или несъзнателно! Ние от сърце прощаваме. Ние от сърце прощаваме. На всички човеци. На всички човеци. Които са съгрешавали против нас.
които са съгрешавали против нас. Моля те и ти да им простиш. Моля те и ти да им простиш. Аз обичам моите родители и прародители. Аз обичам моите родители и прародители. До десета рода. До десета рода. Но се отричам от греховете им. Но се отричам от греховете им. От неправдите им. От неправдите им. От беззаконията им. От беззаконията им. Ако в моя род има дух на убийство. Дух на убийство. Дух на смърт. Дух на смърт. Дух на самоубийство. Дух на самоубийство. Дух на чародейство. Дух на чародейство. Дух на поклонение на антихриста. Дух на поклонение на антихриста. И всякакви други лукави духове. И всякакви други лукави духове. Молиме те, парализирай дейността им. Моля те, парализирай дейността им. Да нямат никакво влияние върху нас. Да нямат никакво влияние върху нас. Ако срещу мен са изговорени клетви. Ако срещу мен са изговорени клетви. Заклинания. Заклинания. Магиосничества. Магиосничества. И други сатанински връзвания. И други сатанински връзвания. Разкъсай веригите им. Разкъсай веригите им. Унищожи връзките им. Унищожи връзките им. И пусни ме на свобода. И пусни ме на свобода. Защото ти, Исусе, като дойдеш, ще разрушиш делата на дявола. Като дойдеш, ще разрушиш делата на дявола. И затова сега те моля. И затова сега те моля. Разруши делата на дявола в моя живот. Разруши делата на дявола в моя живот. Разруши делата на дявола в живота на Александър. Разруши делата на дявола в живота на Александър. Разруши делата на дявола в живота на Ани. Разруши делата на дявола в живота на Ани. И нека да се явят Божиите дела в техния живот. И нека да се явят Божиите дела в техния живот. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от духа на лъжепророка. И от всичките им лъжливи дела. И от всичките им лъжливи дела. И всичките им фалшиви учители. И всичките им фалшиви учители. И не желая да имам нищо общо с тях. И не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с теб, Господи Исусе. Да бъда с теб, Господи Исусе. И с твоите свети. И с твоите свети. И затова те приемам. И затова те приемам. За мой личен освободител. За мой личен освободител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. И за мой личен универсален лекар. И за мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Освободи духа ми. Освободи духа ми. От всякаква демонично влияние. От всякакво демонично влияние. И от всякаква демонична наследственост. И от всякаква демонична наследственост. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И цари тялото ми. И цари тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Благодаря ти, Господи. Благодаря ти, Господи. Че ме освобождаваш. Че ме освобождаваш. Благодаря ти, че ме изцеряваш. Благодаря ти, че ме изцеряваш. Благодаря ти, че ме спасяваш. Алелуя! Слава да бъде името ти. Амин. Чакай да ми помажи.
вярващи, че Исус Христос е Син Божий, че е роден от Дева Мария, че е умрал на кръста за моите и за твоите грехове, че е възкръснал и ще дойде втори път да ни вземе мен и теб. И аз те помазвам в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. За очистване и освобождаване от всякаква наследствена обремененост. Амин. От труда на баща ти, от труда на майка ти, до десета рода. Амин. Да бъдат разрушени. Амин. Всякакви клетви, заклинания, магиосничества, прокоби и други сатанински дела. Да бъдеш напълно свободен. Амин. Бъди свободен в името на Исус. Амин. Амин. Аз знам за тебе, че вярваш. Помазвам те в името на Отца и Сина и Светия Дух за съвършено изцеление на духа, душата и тялото, за съвършено очистване от всяка наследствена обремененост от родители и прародители до десета рода. Амин. Господ да те благослови. Амин. И да те направи начало на нов, съвършен християнски род. Амин. Амин. Ето си така, сега и чакайте, защото може да има нещо за вас. Така, третото видение е той си взима прошка с някой бумажка, а някой не го познава. Има си прошка? С мъж някакъв, някакъв го познава. И последното, което е, когато се молиш за очистване на семейството им, виждам тук четирима свещеници пред тях. Четирима свещеници ви благославя. Кажи на баба ти, че имало видение, че четирима православни свещеници ви благославя, защото тя иска свещеници да я благослова. А първото и второто, не знам дали го чухте. Първото, че са младоженци, тя е тук Диора. Не, Второто е, че кацна един сокол, по-малка птица. Беше сокол кацна. Сокол? Сокол. Не орел, орел е по-голям, сокол е по-малък. Александър бъди смел като сокол, като орел. Не бой се. Само бъди смел и дързлък, но тая книга на завета да не се отделя от твоята маса. Ден и нощен, да четеш и да разсъждаваш. Брат Димитър Куличев казваш. Знаете ли какво правят чистите животни? Първо пасат, а после преживят. Чистите християни първо четат Словото, а после разсъждават върху това, което са прочели. Преживлят това Слово, дето го четат. И лукавя ли се докосват до тях и мислят върху това Слово, защото това Слово има дух и живот. Него има дух и живот. Така че четете Библията, подканете се един други. Айде да прочетеме нещо. Сега какво да ви кажа? Пресявайте. Гледам Благовест Белев там. Един говори едно, друг говори друго. Правят нещо и направо правят големи грешки. Но какво да правим? Трябва да сме милостиви и да прощаваме. И да се пазиме. И когато чуете нещо от телевизията, от Авона, от църквата, която да е църква, православна, католическа евангелие, което не съответства с Божието Слово, кажи си, Господи, това аз не го оставям, това не го приемам. Сравнявайте го с Божието Слово. Но как да го сравняваме, ако не го знаем? Затова трябва да четеме. Трябва да четеме Божието Слово и да не се подлагаме под църковно робство. Знаете ли кое е църковно робство? Църква да казва, това го няма в Библията, но това ще го правите. Няма да го правим. Библията казва, който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Обаче в някои църкви казва, който бъде спасен, тогава да се кръсти. Това не е библейско. Отричаш го, бил пастир, бил евангелизатор, кръщена. Исус казва друго. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен.
Това е. Казвам и като пример. Или нещо друго. Пише го Библията. Сега постани са, да го кажа това. Постани са една библейско дружество, една Библия, която струва 60 лева. И аз я купих и като я отворих, намерих неща, които не са по истинската истина. И затова ви казвам, много са хитри, опаковали се тази книга, не дават да се отвори, опакована е, ако искаш купи си. Купуваш се, отпадаш и вътре намираш неща, които не са библейски. Затова внимавайте какви библии четете. Разбира се, пресявайте. Добре, има ли друго нещо? Тази ясно ще да ви казва една такава, обаче като я отвори. Трима свидетелстват на небето, Отец, Слово и Святия Дух. Нема го в тази Библия. Защо сте го махнали, бе, там професори от библейско дружество? Защо махате този стих от Библията? Трима свидетелстват на небето, Отец, Слово и Святия Дух. И не само това, и други неща, както и да е. Казай, брат. Искате да не забравя, който има на сърце специално за хора в затвора, за средства, да дари, когато може, както може, но специално да посочи, че е за затвора, не за гладни, за сиромаси. Да, добре, защото знаете, нали, в затвора бех, не ме посетихте. Да. Аз знам, че някои затворници хитруват, но и да хитруват, ако са гладни, пак им дай, щом са гладни. Аз знам какво правят. Те ги пращат, млади момчета, момичета, отровите да по улиците да просят, да събират пари. И като им кажа, ела да влеземе тук в един ресторан, да се наядете хубаво, не, ние не сме гладни. Ами нали искаш пари за хлеб? Нали искаш пари за хлеб? Но какво да ги правиш? Те търсят начин да оцелеят. Но какво става? Занесат парите, баща им ги даде за алкохол и за цигари, ем се трови, ем се напие и после бие циганката. Сигурно видехте как са я били, той е бил, той е пребил отбой там по телевизията. И така, молете се да дадем ли, да изпратим ли на хората, а Господ иска да праща на такива, които са в затвора. Иска на такива хора да усетят. Трябва да се ходи там, да се служи, да се занимаваме с тях. Трябва да се отдели време, най-ценното от човешкия живот. Време да се отдели, да се срещнем, да говорим, дали ще повярват, дали искат да слушат. Дали аз съм ходил в Бобов дол, от целия затвор само двама повярваха и тръгнаха по нас. И го чуваш, че ги интересуват. Интересуват се, нали? Ама какво става, след като човек умре, какво става, това става, нали? И на такива човеки ще им се обърне внимание. И други, които се присмиват, няма смисъл. Ако види, че някой се присмива, те хвърляй бисерите на свинете. Не се занимай с него. Отминавай го, не му е дошло времето. Казвай, брат Христо. Некой да има връзка с Страк Круша, който я познавам. Сестра Круша. Се свърша, круша. Тя е крушена круша. На нея беше дадена една песничка, тя има една малко лича от теб на песнаките. Искам да се свържа да видя как и що е. Половин година и повече, половин година няма връзка с тази жена. Тя е сестра. Ако някой ви се познава, ако някой знае по сърцете, ако има връзка, ако има познати с нея, защото виждате какво стана с Димитър Ярчев. Да. Една седмица, втора, трета и накрая се оказа, че той си заминал. Нали? Възможно е, не казвам, не го пожелавам. Но след като толкова време не се обажда, има и хора, които не идват, не им харесва сигурно. При нас, ето Антонио, Елия, не идват, те пък заради детето да не прехване от църквата коронавирус, нали? Истина. Обаче, аз вярвам, че Господ ще го пази детенцето. Той го е дал, той ще го пази. Казвам. Пролетта се молихме за подходящи природно-климатични условия, да има жито, да има плодове и зеленчуци. Господ по милост даде повече, отколкото сме мислили и искаме. Благодарим за този дъжд, да молим Господа да дъжда вече
напоителен, да не е разрушителен. Амин. Трябва да се молим. Сега искам да ви кажа какво става с моята градина. Когато пролета, аз не съм я мерил, но трябва да премеря, сигурно е 50-60 квадратни метра, ги насадих с картофи и се помолих и казах: Господи, аз насадих картофите, ти направи да поникнат, да израснат, да вържат и да озрят. Ти направи. След това от другата страна насадих пъпеши. Насадих 5-6 корена там пъпеши. Насадих ги, но не се помоли. Не се помоли, защото така се говори долу камарци, пъпеши дини не растат. И това не е верно, защото миналата година садих дини и дините станаха толкова големи. Обаче, като ги насадих, си казах, нали, не се помолих, а казах: а, долу камарци, пъпеши. И сега, отивам на ден да вада картофите и като почнах да вада, не съм виждал такива картофи през живота си. Един картоф го премерих 623 грама. Е толкова, такива картоф. 623. Ама такова изобилие. Къде се народиха толкова картофи, то може би времето беше такова. Но аз си спомних какво говорят на село старите хора, какво говореха. Абе, вика: Петре, едно време знаеш ли какво беше? Насадиме картофите, вали. Окопаеме ги, пак им вали. Загърляме ги, зариеме ги, пак им вали. Цъфнат, пак им вали. И после още един път вали. И като почваме да събираме, не може да ги съберем. Изобилие. А сега вика: насадиме ги и като почне да вали, отдаме ги, вали, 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 не може да никнат. Никнат. После като засуши и те стане земята ви като на тухли. А тая година беше точно такава година. Насади ги, вали. Окопа ги, вали. Зари ги, вали. Цъфнаха, вали. И сега е такива като. Не съм виждал такива. Какво е това чудо, благословение? Но пъпешите също се родиха, но са е толкови. Озряха, сладки са, но са е толкови. Разбирате ли колко е важно да благославяме? И е важно да се молим. Да се благославяме, да благославяме всеко нещо, което работим, което го, да го благославяме. Да го благославяме. И така, нещо друго, има ли някой? Сега ще пееме. Айде още един път да изпееме тази песен за новото семейство. Какво беше? 4-3-1. 4-3-1. Всичко тръпне в красота, де любов цари. Yeah.
Тия неща, които говорихме и които говори пастира, трябва да ги повтаряме, но има много неща, които трябва да ги си ги спомняме. В Библията има повече от 320 стихове, където автора Святия Дух е записал, че ние Божия народ трябва да се радваме. Когато Елисавета чу поздрава Марин, проигра младенецът по отробата и Елисавета се изпълни с Духа Святаго, извика с висок глас и рече: «Благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята отроба, и откъде ми е това да дойде при мене майката на моя Господ, защото щом гласа на твоя поздрав достигна до ушите ми, проигра младенецът радостно в отробата ми. И блажена е, която е повярвала, понеже ще се сбъдне казаното и от Господа, задето той е милостно погледнал ни за неостта на рабенята си, защото ето от сега ще ме облажават всичките родове, задето силният ми стори велико нещо и свето е името му. И неговата милост е из рода в род, за ония, които му се боят». Разбирате ли, че човек и когато е в отробата на майка си, има емоции? Радва се. А и плаче сигурно. И плаче. Затова духовните хора казват, че веднага след зачеването, Бог поставя душа в утробата на жената. И тая душа съществува. И чака да порасне тяло, в което тяло тя се вселява. И когато посегнат и убият това дете, убиват човешка душа. Затова е толкова страшно. Затова е толкова страшно и затова ние говориме и питаме, когато някой е болен от рак, особено жените, имаш ли аборти, имам толкова аборта, изповяда го и Господ го изцерява и я изцерява. Да не говоря колко, Коста ги е броил, над 100 случаи, когато хора са били болни от рак, когато изповядат греховете си. И сега слушам, по телевизията един пастир казва: «Ха! Ще се изповядам аз на свещеника, да той е по-грешен от мен». Какво като е по-грешен от тебе? А ти много ли си свят? Дето укоряваш свещеник, Божия служител. Много ли си свят? А аз ви казвам, ако искате да оздравеете и сте болни от тежко заболяване, изповядайте греховете. Дали е на свещеник, дали е на пастир, дали е на брат, дали е на сестра. Защо? Защото така казва Божието Слово. Не го казвам аз. И тъй изповядвайте един други му греховете си и молете се едни за други, за да оздравеете. Това е Слово Божие. Ама не, ние ще пеем и Бог ще ни цари. Не става. Ето, пеяха и не се получи. Защо? Защото това е човешко учение. Казано е точно какво трябва да правим. И няма какво да се чудим. Заигра младенецът в утробата на Елисавет. Той чу гласа на Божията майка. А, тя не му е майка, а каква му е?
И какво казва тук? От сега ще ме облажават всичките родове. А ние облажаваме ли? И рече ми ангелът, не бойте се, когато пастирите пазеха там нощна стража и се чу голям хор в небето да пее. И сега ето, изкривили са го малко там братята, библейско дружество, библейска лига, и казват, хора пееше, слава във сините Бога, на земята мир ми за човеките благоволение. Обаче точният превод е, слава във сините Бога, на земята мир между човеците, в които е Божието благоволение. Защо? Защото другото противочи на Словото. В Исаия казва, няма мир за нечестивите. Ти си им говори за нечестиви, бирама няма да стана. Няма мир за нечестиви. Мир на тие, в които е Божието благоволение. И така ангелът застана между тях, а те се оплашиха. Им рече, не бойте се, ето благовестяви голяма радост, запомнете го, голяма радост, която ще бъде за всички човеци, защото днес ви се роди в града Давидов Спасител, който е Христос, Господ. Но за съжаление хората не всички се радват на Рождество Христово. А е редно да се радваме на Рождество Христово. Една година, мисля, че беше 63-та или 4-та година, на Рождество Христово бех в Германия, заедно с един директор от Търговска палата, който е бивш офицер, полковник. Бехме в Дрезден. Да, в Дрезден. Лайпциг и Дрезден. Дрезден имаше изложба. Целият Дрезден беше украсен с ангели, с Рождество Христово, с бебето, с това. И аз му казвам, полковник, я ги виж тия фашисти. Те продължават да си празнуват Рождество Христово. Ние къде сме? Какво ще кажеш? Знаете ли какво ми каза полковник? Петре, те знаят какво правят, ама ние сме загубена нация. Престанахме да празнуваме Рождество Христо и почнахме да се погребаваме. Значи явно той знае нещо за това. Какво трябва да правим на Рождество? Абе радвайте се, бе, братя, бе! Абе радвайте се, родил се е Спасител! И ще се възрадват всички, които се на тебе побавят. Те ликуват вечно и ти ще ги закриеш. И ще се хвалят с тебе ония, които обичат твоето име. Защото ти, Господи, благославаш праведника и с благоговение като саш ти го закриваш. Мога да кажа, че това слово в моя живот се е изпълнявало точно, като саш ти ме е закрил. Много добре знаят моите врагове колко номера са ми правили, а пък аз не ги знам колко са ми правили. Те си знаят. Но като ме видят трава, скачат от трава и бегат по улица. Защо бе хора? Защото знаят какво се прави. А защо? Защото като същит Господ ме е пазил и ме е предпазил. И така, радвайте се, казвам ви повече от 300 места. Бог говори на нас, християните, да се радваме. Благословен Господ, защото Той чу гласа на молитвата ми. Господ е моя крепост и мой щит. Не му се опобаваше сърцето ми и Той ми помогна. И сърцето ми се зарадва. Аз ще го прославя с моята песен. Един ден аз съм го казал, записал съм му този случай. У нас дойде баба Рада Банкова. Тя беше на 90 години, току-що беше се върнала от Израел. Това беше по времето на комунизма. И на разказа как нейната дъщеря е се опитала да помогне на един избегал затворник, но са я хванали нея и този затворник, закарали се ги в Бухенвалд, концлагер, но там нещо е станало бунт в лагера, те са избегали са в Италия, в Швейцария, мисля, че първо в Швейцария, после в Италия, и оттам заминали за Америка. И след 9 септември получава писмо от Америка. Майко,
аз съм в Америка, заповядайте с сестра ви да ми дойдете на гости, ето изпращам ви пари. А тя е отговорила, дъще, ние те отредихме, минаха много години, помислихме, че си убита, мислихме ти деветини, третини, 40, половин година, една година и те отредихме вече, че си умрела, а ти си жива. Не мога, аз съм на 90 години, едва хода с бастун, ходи, беше дошла и с бастун и разказваше какво се е случило, накрая тя се е съгласила, от тук са ги качили, отишли са в Лондон и оттам взимат друг самолет. Качили са се на другия самолет, но вика, аз нали съм стара, питам дъщеря ми, аре бе, този самолет няма ли да тръгваме, до кога ще бърмчи тук на писта. И тя ми казва, абе, мамо бе, ние летиме над океана. И тогава си спомних, че когато бех малко момиче, пееха пръстените. Момичетата по селата си слагат пръстените и не знам, там с някакви китки фърлят по реката и на което момиче китката излезе най-отпред, то става пророчица и пророкува. И вади от пръстените от котлето, в едно котле, и казва, тоя, правят си майтап момичета, тоя да се ожени за министър, тоя да се ожени, тая да се ожени за говедар, тая да се ожени за ели къв си. А пак тая да прелети океана. А като направих сметка, тогава още не е имало самолети. Тя беше на 90 години и самолетите още не беха, а и нямаше такава връзка. И тя, ха, ще прелета океана. Аз да нямам крила. Обаче казва, дойде време на 90 години да прелета океана. Качих се на океана, слизам там в Америка, оказва се, че те са се оженили. Тя се опитала и зети казва, бабо, прекрасна дъщеря имаш. Тя се опита да ви спаси живота и пострада заедно с мене, сподели в Бухенвалд, по концлагери, не знам къде ходихме, оженихме си и имам една прекрасна другарка. Моля ти се, каквото желание имаш, кажи го, ако е по силите ми, ще го изпълня. И тогава аз си казвам, му казвам, е, синко, има много големо желание, ама много, много е голямо. Какво е, бе, син? Еми, искам да отида да видя светите места. Кои свети места? Ама, бе, Йерусалим, Витлеем, Галилея и другите свети места. А, лесна работа, отивам за билет. Качиха ми като самолета, айде пак през океана. Отиваме в Израел. И като ме поведоха от това място, на това място, обиколих, вика, Израел, къде пише Библията, да отидем ли там? Отиваме. Много доволен. Аз седа на кревата, запомнил съм му, както сега в кухнята, тя седи до печката, пумка печката, бум-бум-бум, баба Рада говори, аз само си помислих, казах, Господи, абе, аз искам да видя едно место, където ти си го гледал с твоите очи, когато си бил тук на тая земя, в плът. Моля ти се да ме заведеш да видя едно такова место и забрави. Отивам на работа, срещаме техническия директор. Здрасти, Пепи, ми каши той. Здрасти, Пепи, здрасти, здрасти, шефе. И се разминахме. И той по едно време, Петре, какво? Ела тук. Веднага трябва, вика, да заминеш за Кайро. Викам, какво ще правя в Кайро? Станал е голям гъб, вика. Изпратили сме 7 мотокари, а тия мотокари са кооперирани, правят мотокара всичко тук и му качват двигател в Италия. Защото тия Перкинс спреха доставка за тия нашите мотокари, защото тия нашите почакаха да копират нещо и ги хванаха. Нещо направиха да лавери. И нито един от тия 6 или 7 мотокара не мърда. Не може да тръгне. И Тодор Живков отива на посещение на Ануар Садат и Ануар Садат го води при мотокарите. И му казва, абе, Тодоре, ние
арабите сме като запалянковци. На един стадион играят техническата нация на социализма и техническата нация на капитализъм. И капиталистите ви бият по всички параграфи и ние пак викаме ора за социализъм. Ами, погледнете ги, не мога да тръгна тема така. И той се обажда на генералния директор, той се обажда на нашия директор и качи ни изтреба. Сима и самолета. Качиха ме във Волгата, биха ми там разни инжекции, защото има така африкански болести да не ме заразат. Качиха ме на самолета и аз заспах в самолета. И той си бърмчи там и аз викаме, развалил ми се хладилника, трябва да има мерки, много мучи това хладилник, ама спа. И по едно време тия викат, Кайро, слизаме. Слизаме в Кайро, взимам така, си имам навик, нали? Отида ли в някоя друга страна, веднага си взимам картата на града. И си отбелязвам къде ми е хотела, или къде ми е квартирата. И ако се загуба, казвам на едно такси, е, тук ме карай, и той ме закара и няма опасност да се загуба. Няма нужда да знам език, няма нищо. Иначе съм си научил на много езици, съм ги научил, нали, да казвам, защото те питат, тия стюардесите ми питат, спрехи си, дойч, их верште и дних. Parlez-vous français, je ne parle pas. Comprendo castellano, no comprendo señorita. Arif arabi, mush arif arabi. Знам да отговарам, че този език не го знам. Но така се оправям с... Взимам картата, погледът ми пада на едно место. На английски, тогава учех английски, малко сега не мога да ви го цитирам. Място, където е живяло Holy Family. Святото семейство. Ето, Бог веднага ми показва къде трябва да отида. А, свято семейство на тия мюсюлмани. На тия, дето стрелят там по моите брата израелтяни. Бех настроен срещу арабите. И така оправих аз мотокарите. Грешка беше, че на 7-те може да беше и саботаж. И на 7-те мотокара имаше пробив в роторите на стартерите и те не могат да мръднат. Пренавихме роторите, оправихме ги, пуснахме ги в движение и аз се върнах в България. Директора пак идва. Трябва да заминеш за Египет. Защо? Защото Виктор, сервизният техник, е отпускът. Докато ти беше там, той си дойде отпуск и сега не го пускат. И защо не го пускат? Защото имал братовчетка, която избегала, вика, в Испания. Отишла на изкуря в Испания и там артисала. И сега не го пускат заради братовчетка. Държавна сигурност, вика, не можеш, ти ще избегаш при братовчетка. Отивай! Отивам аз там и седа 4 месеца в Египет. И един ден, трябваше да зареждаме и батерии там, а те получаваха заплати и този техническия директор беше арменец. И интересно е, че с арабите и с арменците на английски се разбира, но с англичаните изобщо не мога да се разбира. Англичаните, цялото изречение, арабите, арменците кажат 2-3 думи и аз 2-3 налучкам изречението и се разбирам. И той вика, днеска арабите не работят, търси си занимание. Ми мина тая мисъл. Ама я да видя това свято семейство, нищо може да съм на мюсюлманиева, да видя къде. И когато отивам, място, където Свети Йосиф, Света Дева Мария и детенцето Исус са живяли 3 месеца и половина. Разбирате ли защо съм отишъл в Египет? Обиколих, гледах тия места и си казвах, Господи, благодаря ти. Тия места ти си бил бебе тука, детенце, но си ги гледал с твоите очички. И като се прибрах,
в вечерно време си имах такъв обичай да си отворя Библията и да си прочета Псалом. И като отворих, започнах да чета Псалом 27, 6 стих. Благословен Господ, защото чу гласа на молитвата. Амин. Чу гласа на молитвата. И тогава сънувах друг сън, като бях там. Ще съм на брега на Нил и от пустинята идва една бяла точка. Увеличава се, увеличава, увеличава и идва и пред мен застана Господ Исус Христос в бели дрехи. Посочи ми реката и каза, прегради реката с строг глас. И аз вземах един камък, а до брега имаше камъни, пясък и камъни. Вземах един камък, фърли го в реката, той цъмбурна там, връщам си за втори камък и си казвам, сигурно цял живот има да фърлям камъни, кога ще е преграда с тази река. И като се обърнах, мост, той ме фана за ръка и казва, тръгвай с мен. И ме заведе в Йерусалим. Заведе ме в Йерусалим и каза там на един свещеник, Никодиме, донеси светлина от храма. И той дойде, донесе, нали, той е еврейския с 7 свещи. Нали. Сега той, който е казал, това е езичество. Това пастир да му се каже, че не е езичество, защото в Израел е имало свещници с 7 свещи и са палели тия свещи. Това не е езичество. Защото той е казал по телевизията, това е езичество да се палят свещи. Обаче, като влезна с този свещник, вътре стана тъмнина. И така се събуди. До този сън разбрах, че ще отида и в Йерусалим. Но там, да не си въобразявам, че нали, това свещениците, те си още си чакат миличките, техния месия. Още го чакат, но те са още в мрак. И дойде това време. На другия ден, след като видях това место, дойде заместник директора на Балканкар и казва, трябва да поговоря с тебе, ела с мен, и ме заведе на 24-ти етаж на един небостъргач, там му беше квартирата и казва, не отговаряш на две условия. Първо, не си член на партията. И второ, не си женен. Обаче няма друг по-подходящ човек за сервизен техник. Държавна сигурност не го пуска, Виктор. Съгласен ли си, съгласен ли си да остане 4 години тук сервизен техник? Казвам, утре сутринта ще ви кажа. Абе, какво има да казваш, бе? На мене ми потрошиха телефона, братовчеди, не знам, сватове, не знам да им уреда в чужбина, да аз съм ти дошъл на крака тук за местен генералния директор да те питам, искаш ли да остане 4 години? Утре ще ви кажа. Защо утре? Имам си ритуал. Отивам сутринта, молих се вечерта, Господи, да остана ли тук 4 години? Никакъв отговор. И тогава отидах. Измислих. Ако ме оставите, благодаря. Ако ме върнете, пак благодаря. Абе, ти чуваш ли се какво говориш? Това, което ви говоря, това е истината. И вечерта двама мъже, аз вечера в един ресторант, може да седнем на вашата маса, викам тоя, не, маста не е. Така отговарям винаги, маста не е моя, тя не е ресторанта. Не, не, при вас. И се представиха. Аз съм заместник посланник в България, а той е военния аташе. Иван Евтимов се казваше май. Димчо, вика, как ги помниш? Вика, откъде си ти, от кого си, викам, аз съм роден от София, но съм живял долу. Долу камарче. Ма аз съм, вика, от Пердобе. Ние сме земляци. Кажи много здраве на тия, на ония. И аз като дойдох, казах им на тия и те Пепи е от разведката. Що ме е свързан той с тоя
от разузнаването. Абе, цял ден се коментира, вика, твой отговор в посолството и в търговството. Ако ме върнете, благодаря. Ако ме оставите, благодаря. Ами викам така. И защо? Е, там викаме на Air France. Да, там е на Air France агенция. Питайте, 69-та година, месец, ноември, каква катастрофа е станала? Аз трябваше да пътувам в този самолет. Обаче сънувах съм, веднага се връща и в България. Не оставай за другия самолет. И другия самолет падна в океана. Ма това верно е. Верно е. Верно е. Аз не знам кой ме чака тук в Египет. Каквото решите, това е правилният отговор. И така, прибрах се аз тук и Господ изпълни гласа на молитвата. Искам да видя едно място, къде и после ходих един път, а още един път в Йерусалим, в Витлеем. Назарет. На камъка, който ги имам на снимка Исус Христос, там където седи и се моли в Гециманската градина, там в Гециманската градина отидахме с сестра ми, коленичихме до камъка и като се помолихме, усетих големо присъствие и помазание. Той камък е осветен. А, ти се кланяш на камъни. Не се кланям на камъни, там моя Господ се е молил. И неговата пот е станала на кръв. Е станала на кръв. Какви идоли са това? Какви идоли са? Благодаря на Бога, че чу гласа на молитвата ми. Може ли всички ние да кажем, благодарим ти Господи, че чу гласа на молитвата ми. За много неща. Ще те славя, Господи, от все сърце. Ще възвестявам всички Твои чудеса. Ще се радвам и ще тържествувам за Тебе. Ще възпявам Твоето име, Всевишни. Това трябва да правим, когато получим изцерение, когато получим благословения. Не да се караме с хората. Не да доказваме, не да плюваме по лекарите, не да говориме по комшиите и ония, а да величаваме Бога, че ни е върнал от смърт в живот. И колко пъти питам, има ли някой да прослави Бога? Нема, пан ще стане или някой друг нещо да каже, какво е чул по телевизията. А тия, които ни е върнал от смърт в живот и така, а праведникът ще се развесели в Господа и ще се уповава Нему. Ще бъдат похвалени всички прави по сърце. Праведниците да се развеселят, да се радват пред Бога и да възтържествуват в радост. Пейте нашему Богу, пейте на Неговото име, превъзнасяйте оногова, който шества по небето. Името му е Господ. Радвайте се пред Него. Псалом 67. Ами да пееме, а да изпееме една песен. Пейте на нашия Господ. Кажете една песен. 294. Колко? 294. Радост блика в моето сърце, спасва чет нещо ме. Не се боя, то за кого я
zaštita te jas. Isus, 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 ime svakomend, koza dovoljava, ime razva vseki den. Hrestov i do Bokinja koga, стихове, в които Божието Слово, Господ Исус, Святия Дух казва, че трябва да се радваме. Блажени си вие, когато ви похулят и изгонят и кажат против вас лъжовно, каква и да е лоша дума заради мене. Радвайте се и се веселете, защото голяма е наградата ви на небесата. Тъй бяха гонени пророците, които бяха преди вас. Когато почнат да говорят коварни думи, лъжи, измислици против вас, не се препирайте, не се карайте, радвайте се. Това казва Господ. Радвайте се, те за това говорят и неща. Защото в тях е духа на Антихриста и той не може да ни понася. Казвал съм и дойде при мен един, почна да се, ти не бе, къв се виси бе, кой си ти бе? Аз и мълча и си пея. Не в красиви речи. Той грабна бойния чук, удари по тези дяфа, като побегна по пътеката, по алеята, вика, весяваме твоето спокойствие! Весявай ги нашето спокойствие. Е, какво да ги правим? Жал ми е за тия хора. Жал ми е, не знам дали е жив, Никола се казваше. Но Господ казва, радвайте. Радвайте се винаги в Господа и пак ще кажа, радвайте се, вашата кротост да бъде известна на всички човеки. Радвайте се, но бъдете кротки. Не дейте налита на бой. Не дейте се защищава. Не дейте отмъщава. Отмъщанието е мое, казва Господ. Господ е близо. Не се грижете за нищо, но във всичко, чрез молитва и моление с благодарност, отправяйте пред Бога своите просби. И Божият мир, който надвишава всеки ум, ще запази вашите сърца и мисли в Христа Исуса. Прочие, братя мои, за това, що е истинно, що е честно, що е справедливо, що е чисто, що е любезно, що е достословно, за това, що е добродетел. Що е похвала, само за него мислете. Филипяните 4.4. И тук няколко думи за победоносния успешен християнски живот на днешните християни. Кой човек е блажен? Всеки човек се старае да намери щастието, да бъде блажен. А Исус му отговори, възлюби Господа Бога Твоего с всичкото си сърце и с всичката си душа, и със всичкия си разум. Тази е първата и най-голяма заповед, а втора подобна не е възлюби ближния си като себе си. На тия две заповеди се крепи целият закон и пророците. Има много примери, когато любовта е побеждала омразата и злобата. И знаете, има един случай
от Били Грейм ли беше, където едно момче било ратайче там при един магазинер и той казал, али това беше в Дейвид Улкърсън, когато един бандит му казва, ще те нарежа на парчета, а Дейвид му казва, и всеко парче ще вика, аз те обичам. Аз те обичам, бе човек, аз те обичам. Разбирате ли, и този, какъв беше, стана християнин и благовестител. И какво трябва да правим, за да бъде блажени? Бог говори на Исус Навин и му каза, да се не отделя от устата ти тая книга на закона, но се получавай от нея дене и нощте, за да изпълняваш точно всичко написано в нея. Тогава ти ще имаш сполука в пътищата си и ще постъпваш благоразумно. Ето, аз ти заповядвам, бъди твърд и храбър, не се страхувай и не се ужасявай, защото Господ Бог Твой е с тебе, навред, където и да идеш. Исус Навин 1:8-9. Тези думи се отнасят и за теб, и за мен. Мен много хора са ме заплашвали, но аз си знам, имам си такова свидетелство, аз съм го казвал, че видях там на дъгата пред престола, пред тронния, има една дъга пред тронната зала и една ръка напиша, понеже си приел приятелството на моя единороден и възлюблен син, който е твоя Господ и Спасител, Иисус Христос, обикнах те и ще ти помагам, твой небесен Отец. И когато ме заплашват, аз си спомням за това обещание. Къде сте тръгнали, бе, човечета? Къде сте тръгнали, бе? Твореца на Вселената казва, че ще ми помага. Къде и какво ще направите? Изчупите главите. Но това се отнася за теб, сестро, и за теб, братко, защото ти си приела, ти си приел приятелството на неговия единороден син и си станал приятел и си изповядал Исус, че твой, е твой Господ и Спасител. И тогава Твореца на Вселената казва на дяволите, махайте се вън, освободете го, отивайте там, където ви е мястото. Има една книга на пророк Варух. Пророк Варух е бил писара на пророк Еремия. Тази книга няма в еврейския превод, има я само в гръцкия превод. И в тази книга е записано. Ето книгата на Божиите заповеди и законът, който пребъдва вечно. Всички, които се придържат у нея, ще живеят, а които я оставят, ще умрат. Варух 4:1. И тук сега ще ми кажат, а, това е закона, това са Божите заповеди. Да, Божите заповеди. И аз мислих, че закона е прикован на кръста. И се молих за едно парализирано момиче, на което майка му беше блудница и не искаше да се покае. И Господ откри и каза, докато тя не се покае, момичето няма да бъде цели. И аз се моля, минавам покрай тях, с трамвай номер 11 и казвам, Господи Исусе, моля ти се, въпреки всичко, това момиче се мъчи, парализирано лежи и постоянно налегло. Смили се, остави майка му, смили се. И чух властен, строг глас. Никому няма да позволя да тъпче закона ми. Не е закован на кръста. Ако прелюбодействаш, ще събудиш вада. Ако крадеш също. Ако зловееш също. Така е. Така е. Блажен е он човек, който не отива в събранието на нечестици, в пътя на грешници не стои и сборището на развратители не седи.
а в закона на Господа е волята му. И върху неговия закон той размишлява денем и нощем. Ще бъде като дърво посадено край водни потоци, което дава плода си във свое време и чието лист не вехне, и във всичко, що върши, ще успее. Не тъй са нечестивците, не тъй, но те са като прах, що вятърът измита от земното лице. Затова нечестивците не ще устоят на съда и грешниците в събранието на праведните. Защото Господ знае пътя на праведните, а пътя на нечестивите ще погине. Псалом 1. Трябваше да го научим на Исус. Некои научи ли го? Само си стравя. Учат си. А? Учат го. Половината. Не, половината. Благословен е оня човек, който се надява на Господа и комуто надеждата е в Господ. Защото той ще бъде като дърво, посадено при води и което пуска корените си край потока. Не знае то кога настава пек. Листата му са зелени и във време на суша то се не бои и не престава да дава плод. Еремия 17:7-8. Ето поста, който избрах, разкъсай оковите на неправдата, развържи връзките на ерема и огнетените пости на свобода, и всеки ерем разкъсай, раздели хляба си с гладните и скитниците сирома си заведи от дома си. Видиш ли гол, обличи го и от единокръвния си и се кри. Тогава твоята светлина ще се яви като зора и твоето изцеление скоро ще процъфти и твоята правда ще тръгне пред тебе и слава Господна ще те придружава. Тогава ти ще позовеш и Господ ще чуе, ще извикаш и той ще каже: ето ме. Кога отстраниш и сред себе си ерема, престанеш да вдигаш пръст и да говориш оскърбително и отдадеш на гладния душата си и нахраниш душата на страдалеца, тогава твоята светлина ще изгрее в тъмнината и мракът ти ще бъде като пладне. И Господ ще ти бъде винаги водач и във време на суша ще насища душата ти и ще огои костите ти и ти ще бъдеш като напоена с вода градина и като извор, чието води никога не пресекват. Това са само няколко обещания. Последното кой беше? За това. А къде се намира? Исаия 58:6-11. Благодаря. Анита, Бог да ми даде изходен път. Амин. Се молим за сестра Анита, Бог да ми даде изходен път. Сестра Емела се намира в много тежко състояние, така се обади Марет. Ето не е на дрешка, ще се молим, ако е възможно, брат Патриков, къде отиде той? Път занесе тази дрешка. Ако имате други нужди, казвайте, да се молим. Казвай, брат Питов. Чети ги там. Това са сестри възрасти, които не могат посещават, трябва да ги държи в молитва. Това умисла аз, па вие както искате, разбирайте. Като пише непрестанно, се молете. Сестра Лена Петрова, 75 години, сестра Павлина от Ботевград, сестра от София на 77 години. За здраве, сила, защита и спасение на домовете. За брат Веско, за баща, за майка, здраве, сили и спасение и за самия него той изповядваше. За брат Петър Чакъров, за милост, сестра Круша, която нямаме вести от нея. Та Петка от Добрич, за здраве, сили и защита и спасение на домовете. И спомена сестра Фиданка, преди малко каза, за освобождение и изцеление. Не, някой друг ми каза за сестра Фиданка. Да, една сестра ми каза за сестра Фиданка. И изповедала някакви грехове, Господ да покаже милост към нея. За брат Александър и съпруга от Горно Ряховец, здраве и защита на дома.
Защитени Димитре публикува в Фейсбука Рождество Богородично, Той свети, Ой не стои, значи е на крак и служи. За защита на дома му и за служението му. За брат Талеоша от Португалия, това е един млад човек, който трябва да го споменаваме в молитва, защото е налево, надясно, да не се грешава. Сестра Галя Шевченко, за нея и за дома ти, за брат Петко от Англия, за брат за него и за майка му и сестра му, за брат Мирослав от Германия, Господ да го крепи в вярата, да си бъде в семейството. Сестра Елена от Пловдив, последно, което е, че е по-добре. За сестра Хилда, сега светих сестра Хилда, нали, за брата и за дома ти, и тя ми пише: моля, изпратете ми, намерете ми една библия с по-ярък шрифт и ми праща снимка на нея, се разглобила библията. И аз се пише, викам, това не е много лесно. Е, щом те затруднява, остави. Викам, знаеш защо? Защото всички тия нови библия, ето ти преди малко го каза, имат отклонение. Те вътре са с... Не че, освен там пропуснати стихове и така нататък, те не са много пропуските, но има поучителни текстове. И в тия поучителни текстове се вкарва доктрината на съответната деноминация и като го приемеш това, приемаш отклонение, ереси и не знам какво. Ти знаеш по-добре вратрета, ти имаш книга по въпроси. И аз си пишам, внимавай, шрифта ли ще гледаш или истинността на съдържанието? Не знам дали ме послуша. Да внимава, да не попадне на некоя, викаш, аз ще се оправя сам, като ти не можеш. Викам, ти се оправиш, ама ще попаднеш на некоя, а сега тя ще ме чуе. Ще попаднеш на некоя с такива еретични надписчета и ще си вземеш деля на главата. Прощавай, сестра Хилда, че говоря така малко по-остро и по-твърдо, ама трябва да се пазиме, защото името християнин да се носи сам не е лесно, но с Бога е по-лесно. Молим Господа по милост на основание Словото му, 1 Тимотея, Римляни 13 глава, по милост не, че заслужаваме, заслужаваме още по-големи наказания. Да ни подари управници, които да изведат България от това неверие, това атеизъм и антихризъм, които да има страх Божий и милост към сиромасите. Страх здрав от Божилище, страта каза, че е по-добре, слава Богу, да държим с нея молитва, защото тя е също на възраст. Моните нужни проблеми Господ ги знае, да не е сили, да не ми намалява вярата и да не е мъдрост, който също иска. С кой човек, кога, какво, колко и как да говориме и кога да мълчим. Защото пише, които са водени от Светия Дух, те са Божии синове. С водителство. Да говориме, за да има ефект. Приказката ни, но това е за мен, аз не го натрапвам, само го споделям. Но как се мога с тази молитва, брат Петре, как ти казвам, имам повече мир. Говори. Но щом да бележиш, че някой лукаво се усмихва, спира. Припомня ми само това, аз съм го изживял. Аз реших, че трябва да се моля на времето за всички депутати в Народното събрание. И започнах наред. И когато стигнах до Нора Ананиева, аз бех коленичър. И казах, били се на Нора Ананиева и помилвай. И зритаме се едно футболист тук в прасеца на левия крак. И зритаме. Защо? Защото тя е била сатанист. Не може да се молим и за сатанисти, бе гора. Разберете. Ама това пише за всички човеки. Ама това е всички човеки общо. Дай дъжд, дай слънце за всички човеки. Вторият човек е в правите. Отидем там една жена болна от рак. И Святия Дух ми казва, болна е, защото е издеверила на мъжа си. А, не е вярно. Комшинката ми прави магия. И затова падна гръм и удари в комина, вика и запали къща. Защото тя ми прави магия. И тогава Святия Дух ми казва,
Човека, с който изневерила Рогожица, се казва Милчо. Как казва? Даде Милчо, вие учителя по автомото. Ама викам, не е само учител, а и нещо друго. Ама викам, не бе, моля ти се, не е верно. Помоли си за мен. И аз полагам ръка да се моля за нея. И като ми изрута тук, ето в левата страна в слабините, викам, лъжеш! Станахте мах си рейс и се прибра. И след два дера пристига двама мъже и казва, Пан Петре, ние сме сирове на тази жена, болна от рак да прави. Ние сме бизнесмени, ще дадем голяма сума пари за Божието дело. Моля ти се, ела да се молиш за майка. Викам, ще се моля, ама тя трябва да си изповяда греховете. Няма да се моля. И сега вие казвате, иди брат Петри и се моли там за тази жена. Не мога да се моля, Бог ще ми, това демон ще ми е унищожи. Разберете го, ето Панчо ви казва, Росен го казала, полага ръце. И той полага и века после мога да се оправи. 8 дена. Два пъти по 8 дена главоболие, което минава от нищо. Полага ръце. Ама не, дай. Молете се. И не е само това. И за този случай, дето ви казвам. Никому няма да позволя да търчи закона. Сестра Мария. Много прекрасен човек. Нейният мъж е полковник, там от морските войски, не знам кой ранг, капитан. Тома и Костопреве. И аз чух, ставай, аз реших. Сега заставам за сестра Мария да се моля от 12 до сутринта до 6 се моля. И към 3 часа чувам, ставай, няма да изсреш. То като предпочита приятелство с невярващите. Пред приятелство с вярващите няма да изсреш. Чувате ли ми добре? Да. Обаждам си, страма ли имам нещо от Господ? Брат Петре, моля ти се, сега при мен има една жена, която не е вярваща в нас. Много да държа, държа на нея. Моля ти се, обади ми се друг някой път. Верно ли? Верно. Хайде моли си. Няма така свети да е страмани. Яйца ли бъде? Така че моля ви се, не става така. Молете се. Давай да се моля за всички болни, Бог ми цира. И сега някой брат ми се сърди там, че казва, или е било казал, Бог ми цира без... Без да си изповядаме греховете, без да вярваме, без... Аз не го вярвам, че или е било го е казал. И даже да го е казал, това не е вярно. Не е вярно, защото има Слово Божие, което казва, който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Който не вярва, е вече осъден. Край. Какво може да направиш на един осъден човек? Моята стринка на Чичо ми, жена, когато почина, станувах сън, че съм на небето и не я съдя. И тя стои пред съдята. И той я пита, вярваш ли Бога? Вярвам. Какво знаеш от Библията? Пета глава от Матея на Исус. Кажи я, тя почва, блажени нищите духове. Говори, говори. Той казва, спри. Какво зло си сторила? Разпространих една клевета за една жена, че изневерява на мъжа си. Ти знаеш ли, че тая жена изневерява на мъжа си? Не, аз знаех, че тя не изневерява. А защо разпространи тая лъжа? Нарочно. И тогава един мъж от публиката ми каза, Петре, иди питай съдята, дали може да се молим и сега за нея. Ето тук, нали, православните казват, ми ще се молим и Бог ще покаже милост. Може да покаже милост, но има случай, когато няма да покаже. И аз отидах, нали, самочувствието ми, че не съм на небето, а че съм в съдебната палата. И казвам, извинайте, може да питам нещо? Кажи, може ли сега да се молим за нея, да покажете милост към нея? Той казва, да сте се молили до сега, вече е застанала пред съда. Тук е съд. Тук е съд, тук не е молитвено събрание. Сега трябва да се молим. И като каза нарочно, трехите паднаха, тя стана едно малко джудже,
и се дати тогда, и изхвърлете я вън. Изхвърлете я вън, и тя изпадла в едно. Това е стрика ви, ние сме живели е тук, една. Айде молете се, Господи и прости. Не знам, коя е тази жена, за която тя е разпространила една. Затова пише в Библията, иска ли човек да види добре дни и да доживее до дългоденствие, нека спазва някои неща. Да пази езика си от зло говорене, запомнете. Да пази езика си от зло говорене и изговаряне на коварни думи. Коварни думи. Какви сте коварни? Клевета, той е такъв, он и такъв. Клевети ви го пред Бога. И така, ние ще се молим за всички човеци, Бог да даде дъжд, да даде мир, да даде да опази България. Ще продължим да се молим. Брати и сестри, благодаря на Бога, че ми даде изцеление. Слава на Бога! Ето една сестра, благодаря на Бога, че Бог е изцелил. За весела, за физическо изцеление. Има една весела младост, която е болна от рак. Сега. Ние отидохме с брат Георги Секов и с другата весела. И нейният син на вратата ни каза, не може да плеса. И ние се върнахме, какво да правим. И сега ми пращат тия бележки. Сина и да дойде тук и да каже, извинявайте, че ми изпъди. Кого изпъди? Мене ли изпъди? Исус беше дошъл до майка му, за да я изцери. Махайте се. Думите на гадарините, на гадариците. Айде молете се за гадариците, Господи им помогне. Махай се от тук. Ако иска весела да бъде изцерена, да прати сина си тука, да донесе една дрека и той да каже, моля ви, брати и сестри, простете ви, че аз ви изпадих. Простете ви, защото с тия бележки ние всеки ден си повтаряме, всеки ден се молим за едно. Трябва промяна, трябва да се промени и тя да се промени, той да се промени. Роднините да се променят, ако си остават същите, няма да станат. За покаянието на Александър, Станислав и тях и те семейства от Андриана. Милост Господи! За покаянието на Станимир, Мариана има Станимир, Станимир има някаква пробив там за съпругата му, тай Боже, да се върне при семейство. И една празна пелешка. И така, Бог да даде сила, здраве и мъдро на дъщеря ми Анита, минава през тежък период. Така също и Бог да я срещне с християни и да създаде прекрасно християнско семейство. Да бъде неговата воля за всичко. Амин! Благодариме на Бога за Анита, за ушето, че вече чува. Али Господ да я благослови. Али и да отговори на тая, на тази молитва. Ако имате вие, кажете, да предложите нужди, казвайте сега. Има ли? Да се молим за пострадалите в Карлово. Кой? В селата. За пострадалите от наводненията. Да се молим за пострадалите от наводнението. Вие чухте преди 2-3 седмици, дали аз го повтарам, някои го повярваха, други се подсмяха и смяха, че няма да стане. Трети казаха, че няма да бъде в България. Аз обаче знаех, че няма да бъде в София.
Царица научи се набира в някакво селище на площада и съм стъпил на един камък, отгоре на камъка. И идва наводнение и влече така трупи, коли, човеци, търкана ги. Едни ходят до колене, други до пояс и стъпна. Явно има наводнение. И чувам глас. Има ли влак за София? И аз отговарях. Има влак, но не знам дали е за София. Има влак там на гара, в Карлово или в тия села, но не знам дали е за София. Казах ви го тук и ви казах. Нека да се молим. Ако има материални загуби, да няма човешки жертви. И може би Иво са ме записали Панчови. Той ще го пусне сигурно, но да няма човешки жертви. Материалните щети са огромни. Но благодариме на Бога, че Бог чу нашата на това малко събрание молитва да няма човешки жертва. Няма човешки жертва. Има една жертва. Не това не е жертва. Една жертва, тя се е самоубила. Ема, тя не е от наводени. Не е от наводени. Да, не, не, тя като е видяла какво се е. Като е видяла, не знам, ама аз няколко пъти говоря. Нема човешки жертви и по телевизията казвам. Има една жертва. Една жена се е самоубила. Ама от наводението ли беше? Е, какво е видяла? Какво е видяла, това си е нейна работа. Хората може да се убият, това си е техна работа. Но Господ не уби с наводнението нито един човек. Загинали са животни, нали? Те ще ги погребат. Но трагедията е голема. Защо? Защото колко пъти го четеме това слово? Колко пъти четеме? Айде пак да го почетеме. Защото хората си казват, ама какво толкова съм откраднал? Ама какво толкова съм откраднал? Така, Анита ще се молим и да и се даде изходен път. Тогава пак, като помтикнах очите си, видях и ето лети свитък. И той ми казва, какво виждаш? Говори, виждам, лети свитък. Тълък 20 лакти и широк 10 лакти. И ми казва, това е проклятието, което се простира по лицето на цялата страна, защото всеки, който краде, ще бъде изтребен. Както е написано в него от едната му страна. И всеки, който се кълне лъжливо, ще бъде изтребен. Както е написано в него от другата му страна. Ето това Слово Божие се е изпълнило в Карлово. Едва ли има къща, в която да нема нещо откраднато. Обаче Господ чу молитвата и ние се молихме. Ако има колкото и големи да се щетите, да няма човешки жертви. А тук пише, че ги изтреби Господ. Да спрат да крадат, продължават да лаверите, продължават да грабят, продължават и продължават да се кълнат лъжливо. И какво да правим с тия хора? Еми, ами да се молим. Еми, добре се молим, ама няма да стане. Ще има наводнение. Сега аз чух тия думи, дай Боже да, както брат Христо каза, че това ще са политически войни. Война ще потекат реки от човешка кръв. Политическите войни не текат реки от човешка кръв. Война. Това чувам, това казвам. Кажи, брат Христо. Благодаря ти, Господа, и аз се мислех още преди 2-3 дена това наводнение, като го видях в християнските сайтове и стиха е подобен. Това е Захария. Коя глава беше, брат Петре? Ами това е пета глава. А тук е Исаия 28:17. Ще направя правосъдието врата и правдата от леса и градушка ще поведете прибежището при лъжи. Повтаря се. И вода ще наводи скривалището. Ето го наводнение пак. Това е малко по-сложен. Е, да.
вода ще наведи скривалище. Къде ще си скрием? Не безогледната сеч. Безогледният грях е виновен. Безогледният грях е виновен за тия наводнения. И то не е само там, едновременно с тия наводнения в Карловско са станали в Петрич наводнение, в Копривщица наводнение, нали? И не се знае още колко има наводнения да става. Ами да се молим и народа да се покае. Да се кае, да престанат да лъжат, да престанат да хитруват, да престанат да дигат цените. Бойка, ти ли си бе? Аз съм, да. Това е средната Бойка. Да, номер 3. Така, Марсим, го знаете, идвали сме тук заедно. Сина ми. Да? Той от 2 седмици е в Испания, в комуна в Валядолид. Валядолид, да. Да, и да се молиме, сега говорих за първи път, говорих с момчето, което отговаря за него и с него. Махнали са му лекарствата, слава на Бога, като каза, че е добре. Малко е трудно сега, изпитание има да се пребори с, нали, да не взима повече тези лекарства, да няма някакви осложнения в поведението му там. Трудно е първите дни и седмици е трудно и да се помолиме да всичко да мине добре. Ама и да издържи мъж. И той да се моли, той да извика, Господи помогли. Амин. Амин. Той да се моли. Аз... Ако дойде, ще го заведем правец при свещеника Илия, той да му каже, той беше като него, сега е свещеник. И той трябва да се посвещи. Ние се молим, обаче той има свободна воля. Да, той има свободна воля и Господ да. Дявола ще обвинява Бога и ще каже, о, ти си диктатор, ти караш хората и ти караш да хвърлят цигарите от сухола. Та е свободна воля, ако искат да пият, да пушат, да правят какво си искат. Той има зависимост от цигарите и цигарите. Ние ще се молим Бог да го привлече към себе си, готови. Трябва да опратиш едно мирно договор, че и той мирен договор да почне едно по едно. Да чете и да каже, отричам се, отричам се, отричам се, нещата се оправят. Защото вие разчитате ние да се молим. Да. Ние се молим. Ама ако той не желая, не има да стане. Разберете. Защото иначе се получава чародей. Когато един човек не иска да прави нещо, а църквата го иска това нещо непременно да стане, това се казва чародейство, това се има гърдност. И за това ние се молим Господ да го докосне, да го привлече към себе. Да се спаси първо душата му и после наркотиците и после всичко остава. Добре. А Максим ли беше? Да, да си молим за семейство Митеви, Митеви, Спасови, Тими, Кали, Илко, Илян, Елена. Добре. Митеви, Спасови и кой бе? Дин, Мартин, Илко, Галин, Илян, Елена. Така, други? Да продължаваме за Неделин. Бог да го привлича и да го получава. Милост Господи за Неделин. Да се молим и за Любовила. Амин. Искаш ли да се молим за теб? Да. Добре, се молим за Любовила. Кажи, Флора. Че ми сме много по-добре съм със съмянето, обаче нещо от китката ме боли. Китката ме боли да се молим. Ръката те боли? Да, китката това. Китката. Добре, има някакъв проблем. Трябва да си провериш там холестерол и какво трябва. Трябва да се свържиш с личната лекарка, защото да те боли китката и да, нали, и лаката и така нататък, вече има някакъв проблем. Може ли да се Моля? Да кажа нещо. Кажи по този въпрос. Значи, заболява коляното. Просто изведнъж почна да ме боли. И само казах магиоснически дух, душа махай се от коляното. Коляното е мина. Еми, занимават се. Какво да ви кажа? Бог да ги помилва тия магиос, да се молим и за там блока на брат Тодор. Аз ходих до личната лекарка, но забрех това да ви кажа. По-силно. По
Попадих до личната лекарка, но забравих това да й кажа за китката, че бе. Добре, брат Тодор. За брат Мирослав да се помолим, че е имал болки. През нощта е имал много силни болки. Там на някакво място, не знам точно. Той си знае. Там израства нещо, калцира се нещо. Какво да правим с този човек? Молим ли си? Чувам една дума. Неверие. Е, Панчо, не знам. И вярата е дар от Бога. Господ да му помогне, да му придаде вяра. Ами да се молим и за Мирослав, Бог да му придаде вяра. Други има ли? Да се изправи. А, той да, той. Три мой. За моята чека Ирина и племеници Борислав и Тимер, за чека имам Ирина и Борислав и Тимер, нейните деца, синове да се спасат и да се покаят. И за мен някакви световъртежи имам. За тебе, за работа. Световъртеж, казвам. Да се изправи. Слава да бъде Немитото и Всемогъщи Боже, ти чу всичките тия нужди. Аз вярвам, че ти всичко чуваш, всичко знаеш. Едно врабченце не пада без твоето знание. И затова те молим и да погледнеш милостиво на всички предложени писмено и устно нужди на тия твои създания. Милостиво. Молим и те, Господи, да ги помилваш, който е за покаяние, да му дадеш дух на покаяние. Който е за освобождение, да го освободиш със силата на Святия Дух. Който е изцеление, да изцеление и цари го, Господи, в Твоите рани. И който е за спасение, спаси душата му чрез Твоята жертва на Голгота на кръста. Милост за неделин, Господи, помилвай го и развържи го и цари го от бесовете, да настане мир и радост в душата му. Молим те, Господи, за малката Бойка, промисли за бъдещето и за работата й. Помогни да очисти къщата си. Молим те и за други брата и сестри, които имат, дори в моята къща, ако има нещо за изхвърляне. Открий ми го да очиста дома си от всичко това, което те наскърбява, Господи. Молим и те, благослови Фиданка, смили се за нея, тя си срина. Господи, но Твоето слово казва, ако некой е паднал, не става ли? Помогни и да стане, да се изправи, да се възстанови и да тръгне отново в пътя на истината и на живота. Смили си за всички Твои люди. Смили си за пострадалите в Карлово и в селата около Карлово, Богдан и другите села. Каравелово. И Трилистник. Трилистник, Слатина. Молим те, Боже, пораженията са големи. Съсипани се домовете на тия хора. Господи, нищо не става случайно. Твоето слово казва, че не става нито една катастрофа в града, за която Бог да не знае. Господ знае всичко. И затова ние вярваме, че ти знаеш за тия катастрофи, за наводнението в Копривщица, за наводнението в Петрич и в другите села и градове на България. Всичко е под Твой контрол. И ти допускаш този народ да се извести, да се опомни, защото сме те забравили. И ето виждаме, че винаги става около празниците. А твоя пророк Осия казва, че точно на празниците ще ни наказваш. Защото не искаме да празнуваме празниците ти и затова на празниците ще има траурни дни. И затова ние те молим и помогни на това наш народ да се извести, да се опомни. Молим и те, Господи, доведи до спасително покаяние президента. Подари му вяра. Министър временния, тук е министър-председател, министрите, придай им вяра, че не зависи
Нищо от този и от онзи, а зависи от тебе. Ето там простите женички казват, природата ни наказва. Природата мъртвата не може да ви наказва. Греха ви наказва, сестро. Греха ви наказва, защото вярвате на магиосници, вярвате на ванга, вярвате на чародеи, на екстрасенци, а не искате да повярвате на живия Бог. Не искате да повярвате на този, който умря за вас и за мен. И ние те молиме, Господи, това нещастие в Карлово и селата да стане добра почва, мнозина да се замислят, да се обърнат към теб и да намерят спасение на душите си. Молиме ти, Души Святи, сега дойди на това наше събрание. Молиме ти на тази сестра, която идва тук, ето една нейна приятелка е идвала тук, молили сме си и тя е била освободена. И сега също има нужда да бъде махнат, да се даде изходен път в живота й. Ти знаеш какъв е проблема. Ние ти благодарим за дъщерята на сестра Маргарита Анита, че операцията е сполучлива, че тя чува добре. И сега тя има такава, тази майка иска, разбира се, ние сме съгласни с нея, нейната дъщеричка да се намери другар в живота и да се даде едно хубаво християнско семейство. Едно благочестиво християнско семейство. Амин. И ние да чуеме за нови сватби, да се създават християнски семейства, които ти да благославяш. Ти да ги пазиш, ти да ги ръководиш. Сега те молим, Души Святи, дойди на това наше събрание. И мини от темето на главите ни до петите ни с Твоята сила и с Твоето присъствие. И нека в Твоята сила да бъдат изгорени, унищожени всяка болест и всяка немощ. И те молим, изцерявай, премахвай главоболия. Изцерявай очи. Изцерявай уши. Изцерявай носоглътки. Изцерявай трахеи. Изцерявай храмопроводи. Изцерявай жлъчки. Бели дробове, черни дробове, стомаси, черва, изцерявай, Господи. Изцерявай кости, стави, жили, сухожилия, мускули, колена, глезени. Молиме те, Господи, за пастира на Конгрешанската църква, оперирана му е. Ябълката от едната страна, предстои ме и втора ябълка, оперирана от дископатия и се намира в тежко състояние. Ние те молиме, Господи, да го възстановиш, да го изцериш, да му помогнеш, да стъпи на краката си. Господи, ето, лекарите твърдат, че всичко това е станало в резултат на взимане на противопоказни лекарства, които са обродили ставите, които са го увредили, вместо да го излекуват. И ние те молиме сега да назначиш правилното лечение. Най-вече ти да се докоснеш до него. Молиме те, Господи, да благословиш Петя. Чуй молитвите на Теминушка, Господи. Молиме те да я докоснеш, да я стрешнеш, да й дадеш сън, видение. И тя първо да намери спасение на душата си и тогава ти си мощен да изцериш тялото ѝ. Благослови нас и домовете ни. Помилвай ни, Господи. Благослови ни, Господи. Спаси ни, Господи. Молиме те сега. Ние като се съединяваме с Божия Дух и тялото на Господ Исус Христос, църквата, заповядваме на всички болести, зли, магиоснически духове.
Да се махате от телата ни. Амин. Да се махате от душите ни. Амин. Да се махате от духовете ни. Амин. Да се махате от домовете ни. Амин. Да се махате пред вратите ни. Амин. И да се върнете върху главите на магиосниците. Амин. За да дойдат до покаяни. Амин. Направи, Господи, магиосниците, които вършат магии в България, магиите им напълно нищожни, да ги направиш за смех и резил. Слава да бъде на името ти. Защото Твоето Слово казва, който яма копае, сам ще падне в нея. Да чуят магиосниците и да се свестят, за да не паднат в ямата. Слава да бъде на името ти. Молим и ти за Лора, за Емилия, за Бойка, Амин. За сина на средната Бойка, Господи, развържи го от наркотиците, освободи го от този демон. Помогни му, сам не може, Господи, но ти си мощен и силен да го развържиш, да го освободиш, да го изцелиш. Сина да види, молим те и за майката, на брат Тимчо Страване и цари окото й, и цари очите й, Господи. Помилвай я, Исусе, милост за сестра Розалия, милост за Кристина, Господи, а разкри крепостта, зад която се крие този дявол, който измъчва това момиче. А разкри крепостта, Господи. Ти знаеш истината. Моля те да бъде очистен този дом от всяко нещо, което те оскърбява и става врата или прозорец, през който се промъкват лукавите сили. Молиме те за съвършено освобождение и царени на сестра Нора. Благослови майка и цари очите й. Правено и операция на окото, ние те молим за пълно и царение на майка. Милост, Господи, за нашите родини. Молим и ти за моята сестричка, Амин. И цели десния крак, да зарасне рамата, Амин. Да може да си ходи, Амин. Да може да самообслужва. Господи, помогни и опази я. Молим и ти да опазиш домовете ни. Молим и ти да откриваш намеренията на магиосници, заклинатели, атеисти, антихристи, сатанисти, терористи, разкривай делата им, Господи. Всяка стрела насочена срещу Твоята православна църква, срещу Твоите евангелски църкви, срещу Твоята католическа църква, унищожавай, изгарвай и връщай върху главите на магиосниците. Слава да бъде на името Ти. Благодарим Ти, славим Те, величавам Ти, Свята Тройце. И сега всички заедно желаем да ти се помолим с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молим, Отче Святи и Праведни. И като се молим да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас, човеците, и заради нашето спасение,
слез от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разнат за нас при Понтия Пилата и страта и бе погребан и възкръсна в третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи от ясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край и до Духа Святаго Господа животворящия, който от Отца изхожда, кому да се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, издигаме тази дреха, която символизира тялото на сестра Емела. Молиме Ти, тя е в тежко състояние. Помилвай я, Господи, и цари я, Господи. Сложи Твоята прободена ръка върху този предмет и тя да бъде изцерена за наша радост и за Твоя слава. Молиме Ти, благослови семейство Митеви и другите семейства, които брат Александър предложи. Молиме Ти, Господи, помилвай ги. Молиме Ти, Господи Исусе, мили се на тези, които ги няма между нас, защото не са могли да дойдат тука. Помилвай ги, сестра Петка в Добрич, брат Пепи и другите. Там където са, там ги докусти и благослови. Молиме Ти за децата на Твоя народ, за младежите, Господи, които този свят ще ги изложи, завлича ги в света. Помогни им да се свестят, да се опомнат и да се върнат при Тебе, защото само при Тебе има думи на вечен живот. Смили се за всички тия люди, ето тия дрехи, Господи, които са натрупани тук, те са изпратени с вяра и Ти ще се докоснеш до тях и ще ги осветиш и затова те молиме. Освети тези дрехи, Господи! Освети тези дрехи! Освети тези дрехи, докато стигни с Твоята кръв! И когато тези дрехи поставили върху телата на людите, болни и чакащи милост от Господа, бъдат докоснати, в името на Исус заповядваме на всички болести, зли и нечисти духове, напуснете телата им, напуснете душите им, напуснете духовете им, напуснете домовете им, дивете там, където Бог е правил място за вас. Амин! Амин! Като се молеше за дрехите, така вълни от благодат и веше. Какво благоволява в тия дрехи, кажете на тия, които ги приемат. Да благодарят на Бога и да кажат, Боже, благодаря Ти, че показваш милост към мен. Да ги приемат с благодарност. И ако кажат, абе кой знае дали ще има, но резултат, не се помолихме и за Мирослав. Но ще се помолим, да, кажи. Като се молиш от тази мислите и намеренията на магиосите да се съсипат там, да се върнат в околовите. Ще бъдат съсипани, да не се чудат магиосите, че няма да бъдат съсипани делата. За неделим. Един стол, като този дървен, с така пътицеля, обаче на гърба нямаше тапицеля. Няма облегалка. Има облегалка. Тя е дървена, а от тапицелята само на седал. Такъв стол. За пастира чувам доктрините. Пастира има доктрини. За сестра Емела не беше ясно, обаче така хем ми се даде леко така като картинка и след това ми се поясни. Пионерче с барабанче имаше такива, като пионерите с връзките имаше. Ами може да си пази и още пионерската връзка. Или там имаше клетви за клеванци да служа на
партията... Партията и правителството. Има нещо, има нещо комунистическо, тя го отрича всичко, обаче аз имах сън за нея. Трима мъже, една жена, я заградили и дават да отида до нея. Кои са тия трима мъже, не знам. Може един да е партийния секретар, другия да е. Не знам. Друг има ли? Некой. Антуанет няма ли? За Мирослав. Казах непослушание. За Неделин виждам средно голямо куче, шарено, което лае. За различните болести, които се молихме, свещеник държи кръст, облечен в бяла одежда и се моли. В едната ръка държи кръст и се моли. За Петя, и летя средно голяма сива птица. Не знам. Сива. Е? Сива, сива. Не знам каква е точно. Но е сива. Не е гълъв, нещо друго. За Христина едно малко кученце шарено, ама не лае. Съди си така. За дрехите една жена, облечена в бяло, с бяла кърпа на главата. Второто видение е дрехи, изпрани, простряни на въже. И третото, което чувам, свирят фанфари. Да се изправим. Господи, отново те молим и за Мирослав. Много силни болки. Стопи това калциране на крака му, придай му вяра. Молим те, Господи, не допускай война на Балканите. Амин. Ето Черна гора, Сърбия, надигат се, карат се, разправят се, не допускай да се избиват едни други. Не допускай, Господи, да намешат и нашите управници в България. Молим те, Боже, опази границите на България. Амин. Остави небесна стража. Амин. По границите на България да пазят. Амин. От терористи. Амин. От военнолюбци. Амин. Господи, да има мир над България. Амин. Слава да бъде името ти. Слава тебе. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бог Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата му на това място. Амин. В град София. Амин. В цяла България. Амин. И по целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Амин. До нови срещи. Бог да ви благослови. Амин.